Костов от Свободата за всеки. Свобода за всеки, да. Искам тотално да смена темата, ако искате. Как ще смените? Зависи. Ще ви кажа. Добре. Значи, много е важно да имаме предвид, че в момента се обсъжда законопроект за детето, който въобще не може да сведе до темата дали си шамарим децата или не. Темата за насилието в този законопроект е представена по такъв начин, че на практика родителите са третирани едва ли не като хора, които непрекъснато извършват насилие на децата си. И този законопроект не прави разлика между деца, които са в риск и насилие. И даже ви беше интересна вашата снимка, когато показахте това момиченце с насиненото око. Това презадава един страх от факта, че семейството е среда, в която се извършва единствено насилие. И затова темата за насилието трябва да бъде много внимателно, дори ако искате идеологически и философски разглеждане. Едно е този битов елемент, битов момент, в който виждаме, че родителите говорят за шамарите или не шамарите. Дори аз бих казал, че когато се прилага физическо наказание или някакво наказание, то не бива да бъде с шамари. Трябва да се уважава достоинството на детето и начина, по който се възпитава едно дете и му се казва, че то не е центъра на вселената, защото едно дете може да има всякакви желания, каквито то си поиска. Нали така? То тогава вие сте категорично против шамарите в семейната среда. Разбира се. Шамарите са това е унижение. Но пък дали трябва тотално да изключим някаква възможност за възпитателно въздействие? Например, отвеждане от другата стая, разговор, лишаване от гледане на телевизия или някакви такива неща. Законопроектът, който в момента... Да, това са вид наказания, но не са шамари, нали? То няма... За съжаление обаче този законопроект третира всякакво въздействие на родителите върху детето като насилие. И това е проблематично. Затова, когато говорим за насилие, и не бива само да го свеждаме до шамари, трябва да видим какъв е замисъл, идеологическия замисъл на хората, които са написали този законопроект. И идеята е, че аз съм сигурен, че и те твърдят така, че тяхното намерение е много добро, но всъщност пътя към ада е услан с добри намерения. За съжаление, идеологията на този законопроект е държавата да влезе в семейството и да се превърне в един заместник на тази среда, която всъщност представлява семейство. Трудно е да се направи разлика между шамарчето и боя наистина и малтретирането. Според мен това ще затрудни закона. Да, точно за това, когато говорим за законопроект, за закон, не можем да елементаризираме терминологията и шамарче да предстане символ на насилие. Освен това, този законопроект в член 3, точка 20... За един родител шамарче е шамарче, за друг родител шамарче е... Добре, кой ще решава? Шамар. Да, и кой обаче ще решава тази разлика? Дали социалният работник ще трябва да дойде да решава тази разлика? Вижте какво се... Значи, нашата теза е, че този законопроект не прави тази разлика между деца в риск и деца, които наистина са обект на престъпно насилие. Защото има разлика между престъпление и методи на възпитание. И тази разлика, тя е философска. Отново се връщам. Това е един законопроект, който е идеологически. Неговата цел е да ограничи правата на родителите. Ще ви дам пример. Ето, в член 49, алинея 1 от законопроекта, който урежда разрешаване на спорове между детето и родителите. При разногласие между родителите и детето, не при шамарче, то може да потърси съдействие от дирекция социална подкрепа по настоящия си адрес. На детето се осигурява среща разговор с вещо лице, психолог, който консултира детето и при нужда съвместно с социален работник от съответната дирекция социална подкрепа се изработва план за работата с детето и членовете на семейството му. Това означава, че ако детето ти не е съгласно с тебе, ще дойдат социалните и ще те учат как ти да бъдеш баща и майка. Кой родител, който е отгледал 1, 2, 3 деца, 20-годишно момче или момиче от социалните ще дойде, ще започне да му попълва анкети да му казва как да бъде родител. Това е абсурдно. Но философията не смята ли, че най-вероятно има пропуски във възпитанието, ако детето стигне там, че да отиде да се оплаче на социалните? Детето може да се оплаче от всичко. Знаете, че родителите възпитават децата, а не децата родителите. И трябва да подходим от естеството на нещата. Ако искате теорията за естествените права, че хората се раждат с права и държавата ги защитава, а не хората да третира семействата, майките и бащите като престъпници, от които трябва да се извадат децата и да ги защитават едва ли не. Тоест родителите отглеждат деца. Родители, които са престъпници. Има. Но разликата трябва да се направи и този законопроект не я прави и на практика прави всички родители престъпници. Това е проблем. За такива дискусии всъщност закона ще стане още по-съвършен. Аз мисля, че този законопроект просто трябва да падне. Той е изцяло изтъкан от недомислици, той е 80 страници. 80 неразбираеми страници. Аз съм си направил труда да анализирам само част от тях. Мога тук да ви отнема дни в студиото да ги анализираме. Нямаме толкова време, Жана вече. Този законопроект просто не бива да... Той е опасен, той
той е ненужен и трябва тотално да се преосмисли Ненужен казвате като цяло, т.е. да не съществува въобще такъв законопроект. Да, разбира се. Той е опит за кодификация, която на практика той повтаря стари закони.